Честита купа. Мерси, мерси. Няколко думи за мача. Еми, невероятно, виждате. Невероятна публика, невероятна атмосфера. Какво можеш да кажеш, човек? Нямам думи. Просто тази публика заслужава наистина един велик ЦСКА. Това е. ЦСКА ще играе ли в А-група до година? Най-вероятно. Най-вероятно ще играе в А-група. Това съм го казал доста отдавна, така че най-вероятно ще играе. А какъв трябва да е формата на група? С колко отбора? Е, това вече нека си го решат клубовете, но оптималният 12-14, това е ясно. За повече отбори просто, повече отбори нямат капацитета за участие в А-група. Сливане с Чавдар, Етрополе и Литекс, знаете ли нещо? Аз моето мнение отдавна съм си го казал по въпроса, затова си носи кръста, така че единствено ЦСКА, това е положението. Всичко хубаво.